Здравейте! С Мони днес... няма да го казвам това, че сме в Фейсбук все пак. С Мони днеска струшихме Nokia 3310. Ще видите клипчетата сега. Сега ще трошиме ето и... Реших да си жертвам новата Nokia. Така. Сега ще почива Умир 3310. Понеже повечето хора във Фейсбук викат, че е безсмъртна, па нека да я провериме. Сега си ще веднага го фърляш под 30 чури. Да бе. Това ще има 30 чури. Аре, ей, давай. Видали бе! Безсмъртен ли е? Рейса мина през него, бате. Вижте. Вижте му екрана! Спорей! Следва част 2. Смъртта. Чакайте ви скоро. Не можахме да дочакаме да отиваме до лоста. Та, ако не сте гледали първа част, рейса мина през Nokia 3310 и ето го, как се казваше думата, последствията. И сега с Мони, кажи здрасти Мони, ще играем на кръченца. Аре, почкай. Да, ще го държа. Не бе. Бегай там. О, Семи! О, 5-6 части! Давам телефона на помощник оператора. Здрасти, Павка. Здрасти. И част 3. Ако не сте гледали 1 и 2, първо... Здрасти. Здрасти. Това е Мони. Мина рейс. Ето. Играхме хек. И сега е време за малко упражнение. Дай, башка го държа. Стой малко, башка. Ако ще го обърнем. Да се потроши, нали знаеш? Дай го с капака, бе. Качих се мой стил. Се разтърси малко. И шумо не е малко. Железен телефон. Ау! На дисплей помня. Почти нищо. Сега няма последствия след тест. Добре, телефонът още е жив. Продължаваме. Колко пари си го взел? Епизод 4 и до жаловния момичета. Заде, бе! Сусапка. Дай аз! Дай бе, ето пак. Вземи и панела. Да, бе! Май във връзка, не. Не се шкома. Здравейте, това е епизод 5, мисля. Аз живея в 11-етажна сграда и решихме да пуснем Nokia-та, за която може би сте гледали, а може би не. И първо минава рейс. Фак, заключено.
Здравейте! Качвах се по стълбите 11 етажа, само за да ви покажа от каква височина. Ето го там долу Мони. Го виждате. Здрасти, Мони. Ще пускаме Нокията. Облепена стиксо, за да... Облепено стиксо, за да не се разгуби. Така. Мисля, че здраве! Имам информация, че е здрав. Ще ви покажа какво е станало долу. Здравейте! Днеска с Мони се хванахме с задачата да струшим вече до неузнаваемост Nokia 3310. Все пак успяхме на някъде, но вече мисля, че сами ще видите. Ето. Панела не може да се сложи. Вече е фатално. В клипчетата ще видите от какво се е получило това всичкото. Ето. Телефона не става за абсолютно нищо. Тая част падна. Не знам каква е и откъде е. Ето, батерията не може да се сложи. Телефонът си отиде. Лека му пръст. Да почива в мир. Една минута мълчание за убийството на Nokia 3310. След като четох много пъти в Facebook и 9gag и други сайтове, сега не ми се изброяват. Неща от сорта на този буклук е безсмъртен, разни фотошопи как ЦРУ разбиват врата с него и просто реших да се хвана с задачата да го струша. И както виждате, резултатите са на лице. Айде, чао!